Четките е от розово дърво, а самата четка е от конска опашка. Виждаме как тя в момента нанася боята и след това с много такива интересни движения прави формите. Значи това изкуство е било правено и с тия рисунки са били обрисовани книгите отвън, за обложка на книги. Историята. Вижте по какъв начин. Предимно се оформят, разбира се, растителни орнаменти. Много е зле. Моя мама. Чего? Казала. Böyle boya istiyormuş. Виждате ли цветята, които се получиха? Направо магиосичка, не? Да. А не за него участвам. Ого, тя колко е рисувала. Предният път не съм ги водил тук. Къде е отчет? Вижте сега. Хартия, която ще побие боята от водната повърхност и картината ще мине на самата хартия. Не. Какви са бои? Това са минерални натурални бои. Специални. Фокус-фокус. Много е красиво. Чудесно. Браво.